Кулата на Окланд е най-високото място, откъдето започва нашата панорамна обиколка на големия мегаполис. Мегаполис 1 700 000. Но като се има предвид, че населението на Нова Зеландия е около 5 700 000, т.е. една четвърт почти от населението живее тук в агломерацията, това е мегаполис. Градът е разпръснан много на широко, защото е главно с ниско строителство. Виждаме Харбър Бридж, само че Окланд Харбър Бридж, по подобие на Сидни Харбър Бридж. Тук е товарното контейнерно пристанище, тук са фериботните линии и тук е яхтеното пристанище на Окланд, където ще завърши нашата панорамна обиколка. И днеска за Никол ден, тук в района на яхтеното пристанище, ще хапваме риба, калмари, каквото намерим. Много поздрави на всички именници, на моя приятел Лорда Николай, да е жив и здрав, Свети Николай да му прощава всички грехове, ако има такива, разбира се, и много здраве, щастие и да слуша Петя. Ай! За Никол ден от Окланд, Анастаси Маорски. Яхтеното пристанище на Окланд, голямото яхтено, защото има много, много, много по-малки. Това е голямото яхтено пристанище, което може да има капацитет 7000 лодки и яхти и моторници в залива на Окланд. Централният бизнес район е в района на кулата на Окланд, където бяхме сутринта за начало на нашата панорамна обиколка. И днес обикаляхме по заливите на големия Окланд. И след малко завършва нашата панорамна обиколка и на практика нашата туристическа програма в Нова Зеландия. Утре ни очаква трансфер до летището на Окланд и 10 часа полет до столицата на Малайзия, Куала Лумпур, където отново имаме оверстоп с една нощувка и кратка туристическа програма. С това приключва николденския репортаж от най-големия град, най-модерния град в Нова Зеландия, Окланд. Време е за риба, време е за шардоне. Ай, Лорда да почерпи. Да. След малко ще спрем на
другото на пасажирския терминал, на Куинсларф, където са фериботите. И днес е никул ден и е време за риба. Вече в България би трябвало да е станало 6 декември. След полунощ, нали? Малко след полунощ сега в България, така че те още не знаят, ние по нощите започваме да едем риба и да пием вино. Нали така? Няма да чакаме да. Няма да ги чакаме да се събудат в България. Нашия шофьор Майк, който е от Маорите, местното племе на Маорите, Кеора. Кеора, my name is Mike. How to say cheers? Cheers, Кеора. Кеора is the same. Кеора значило е на здраве и добре дошъл и такова, всичко е Кеора. Всичко е Кеора тук. Добре. А как се казва I love you? I love you. I love you in Maori. In Maori language. I love you. Be nice to say it if I knew it. Ah. Yeah. Пак е Кеора. Пак е. Всичко е Кеора. Пак е. Кеора. Се намираме в един от най-престижните квартали на Окланд, защото тук в първите заселници англичаните, които идват, строят в този типичен стил едуардиан своите къщи. Те са запазени до ден днешен в този стил. Много бутици, ресторанчета, кафета, много престижен район и най-скъпия район Парнал. Окланд. Вървим по нашата програма и се отправяме към пристанището на Окланд, защото днеска е никул ден, 6 декември, и трябва да хапнем риба. Декември, никол ден. Намираме се в района на рибната борса на Окланд. Време е да се похапне нещо вкусно. Богат избор от риби, скариди, миди, ойстери и всякакви. Много хубаво и бирата, и виното, и ни очаква, събуждайте се в България, очакване, хубав празник, да почерпи Николай. Цените са в новозеландски долари, умножава се по 1,2 и долу горе се получава в лева, не е толкова скъпо като в Сидни. Тук отсреща е борсата за прясната риба, където сутрин улова се носи и се изкупува на едро. Здраве от рибената борса в
Auckland. Специален поздрав за именника Лорд Ковачев с перформанс на морски танц. Auckland. No one is free. Цял месец да черпиш до края на годината. Убеден съм, че пристанището на Auckland е мястото, където мога да направя така наречения последен репортаж, защото на практика нашата туристическа програма от дългото пътешествие два континента, три държави, много градове, много мегаполиси на практика привърши и от тук започва нашето дълго завръщане към България. 20 дни, 12 вътрешни полета, включително един анулиран полет, който се опита да ни дезорганизира, но не успява. И си мисля в тая връзка, че може би 12-те апостоли са на съкрай. Може би Свети Николай Чудотворец, Свети Никола, днеска 6 декември, може би той ни е закрилял. Но от друга страна е важна и организационната работа на колегите партньори в Австралия, Нова Зеландия и Малайзия. Друга страна, не по-малко важно е организираността на групата. Нямахме нито едно закъснение като група някъде, нито едно забавяне някъде на трансфер. Просто чудно. Остана ни от 9 реализирани полета, но останаха 3 полета до България. Утре летим за Куалалумпур с Malaysia Airlines. Там вече сме на борда на Turkish Airlines. Хубаво хранят Turkish Airlines. Всички са много доволни. Разбира се, регионалните полети тук и във вътрешността са с местни авиокомпании, регионални, които на практика работят като лоукост компании, включително и националния превозвач на Нова Зеландия Air New Zealand работи като лоукост компания. Нали, това трябва да се знае. На практика е невъзможно с турски авиолинии навсякъде да отидем. Така че това е важен елемент от програмата. Колегите се представиха много добре. И разбира се, туристите и организационната работа в офиса е така главното сглобяващо елементите от това пътешествие. Искам да ви кажа, че това е много интересен маршрут. Искам да ви поканя за следващата интересна дестинация — Малайзия за Великден. Малайзия Великден с Куалалумпур и дивата природа на остров Борнео, и която е за Великден. Великден в Малайзия и Борнео. И за по-близката дестинация за Еквадор, Колумбия и
круиз по островите на Галапагос, което е края на януари. Все още имаме две свободни места, т.е. една свободна каюта за круиза по Галапагос, което е съществено. И това е най-критичният елемент за записване. Ако имате желание, свободно време, моля, убедете се в офиса. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, че бяхте с мен. Поздрав!